И това е искал да каже авторът. О, ученици! Седнете си! Звънецът не ви освобождава от час! Аз ви освобождавам от час! Сядайте! Оф, човек! Така! Я ги виж! Сега! Свободни сте! Хора! Тя май се прави да даде домашна! Госпожо? Да? Кажи, Тони. Не, човек, млъквай! Малей, само да си посмял. Госпожо, някаква домашна за утре имаме ли? О, добре, че ме подсещаш, бе, Тони, бе. Ей, златно дете, значи. Пишете! От страница 136. Оле, бе!